Добър вечер с новините на България On Air в неделя, 31 януари. Аз съм Даниела Владимирова. Започваме с водещите теми в емисията. Продължава разчистването на свлачището на автомагистрала Струма. Едното платно остава затворено. Ресторантьорите се отказват от протестното отваряне на заведенията, а здравните власти са притеснени за новите мутации на вируса. Отново протести в подкрепа на руския опозиционер Алексей Навални. Властите отговориха с масови арести. Остава ограничено движението в участъка по автомагистрала Струма, където в събота падна скална маса. Най-вероятно пътят ще бъде отворен утре. При инцидента 4-членно семейство оцеля по чудо, след като колата им беше ударена от падащите камъни. Ади Борисова прави тези снимки секунди след активизирането на свлачището. В съобщение до новините ОН сподели. Ние бяхме втора кола и когато пристигнахме се чуваше падане на дребни камъчета само. Но колата, която се вижда с аварийните светлини, е пострадала сериозно. Хората бяха добре, но колата е тотал щета. В събота вечерта голям къс от скалите над магистралата се отронва. Металната мрежа успява да го задържи за момент, но след това се къса и скалната маса пада на пътното платно. Магистралата посока Перник и Кулата е затворена. Експерти са обследвали скалата. След анализа на ситуацията се взе решение да започне обрушване в високата част на ската, тъй като имаше риск от сличания, които да преминат и през другото платно. Тежка техника и алпинисти разчистиха пътното платно и обрушиха опасните камъни. Докато течеше тази операция, цялата бивша магистрала Люлин беше затворена за 2 часа. В момента организацията на движение е двупосочно движение в лявото платно. Дясното платно е затворено, докато завършим обрушването и укрепващите мероприятия за безопасно движение по ляво платно. В последните 3 години друго голямо свлачище само на около 500 метра от проблемния сега участък затвори за месеци платното за София. Тогава държавата даде няколко милиона лева за укрепване. Възможно е да има и други проблемни участъци заради начина, по който е изградена магистралата. Технологията на изграждане през 2006 година, 2007 година е била такава, че е използвано много разгърмяване на масивите, което е довело и до тяхната неустойчивост. А по данни на Регионалното министерство, активните свлачища в страната са над 2200, като само от началото на годината са се активизирали нови 50. Сега към голямата тема за коронавируса. Ден преди новото разхлабване на мерките, ресторантьорите обявиха, че се отказват от протестното отваряне на заведенията утре. На фона на по-малко заразени и повече излекувани пък, здравните власти у нас продължават да са притеснени за новите мутации на вируса. Още за картината на коронавируса, мерките и прогнозите на експертите от Даяна Георгиева. Сега добър вечер! Добър вечер. От утре врати отварят магазините в големите търговски центрове, както и фитнесите и залите за групови тренировки. И въпреки първоначалната заявка, че на 1 февруари ресторантьорите ще излязат на протест, тъй като към момента те ще останат единствените затворени, днес стана ясно, че те се отказват от протестното си отваряне на заведенията утре. В позиция на Сдружението на заведенията в България и Българската асоциация на заведенията е посочено, че цити нямаме морално право да подложим служителите си на наказателно преследване. Малко по-късно двете сдружения изпратиха позиция до медиите, в която казват, че считано от 1 февруари те свалят доверието си към всички отговорни институции, ангажирани с откриването и санкционирането на обекти, които не спазват противоепидемичните мерки. И също така оттеглят позицията си от 22 ноември, в която настояваха за налагане на санкции и глоби и отнемане на разрешителни. И докато в България все пак постепенно се
отхлабват мерките. Някои страни в Европа ги затягат. Причината, вероятността от настъпването на трета вълна на заразата заради новите мутации на вируса. Това каза пред България ОНЕР доктор Аспарух Илиев, който е ръководител на лаборатория в Берн. Генерал Мутафчийски даде интервю пред Българското национално радио, където каза, че на места в страната ни вече отчитаме под 100 заболели на 100 000 население. И освен това, че в момента се работи по осигуряването на по-големи мощности за секвенирането на по-големи количества проби, тъй като според Европейската комисия страните членки трябва да правят секвениране на не по-малко от между 5 и 10% от взетите проби. Вижте още. Близо година след началото на пандемията, България отбелязваме под 100 заразени на 100 000 души население. На този фон хората наистина губят търпение да започнат нормалния си живот, като че ли всичко е свършило, а пък такива данни в света нямаме да е свършило. Сега здравните власти у нас са разтревожени от случващото се в Европа заради мутациите на вируса. В последните седмици ние никога не сме залагали на прекален оптимизъм. Напротив, във всяка наша изява и всеки член от щаба предупреждава за това, което се задава към нас, а именно английския вариант на COVID-19, което би влошило в пъти ситуацията в страната. Би имало резон, когато има ниска заболяемост да се отпускат мерките и когато тя се вдигне да се затегнат, и така се получава, как да го кажа, един вид скачащи локдауни, които биха дали една глътка въздух за всички хора. И докато България отпуска мерките, редица страни в Европа превантивно ги затягат заради опасността от настъпването на трета вълна на заразата. Надяваме се да няма още една вълна. За съжаление обаче всяко отпускане на мерките е свързано с подобен риск. Трябва много внимателно да се наблюдава. Добрата новина. За сега ваксините дават добра ефективност върху така наречената британска мутация на коронавируса. За сега изглежда, че ефективността им спрямо новите щамове, особено Южна Африка и Бразилия, спада, но все още я има в достатъчен размер да осигури една адекватна защита. Фирмите обаче са в готовност да реагират адекватно и да нагодат ваксините си. Принципът вече е ясен. Малки промени в ваксината и в съответният антигенен елемент няма да променят сигурността на ваксината. Доктор Илиев коментира и решението на Германия да препоръча ваксините на AstraZeneca само за хора под 65 години. Причината не е, че ваксината не е сигурна, нито че няма ефект при тях. Просто фирмата производител AstraZeneca не е предоставила достатъчно информация за тази възрастова група. Професор Мутафчийски пък уточни, че в кратката характеристика на фирмата е записано да не се ваксинират хора над 55 години, защото тази възрастова група не е била включена в експерименталния процес, както и за бременни и деца под 18 години. Европейската агенция по лекарствата одобри ваксината на AstraZeneca в петък. България е поръчала 4 милиона и половина дози от нея, а до края на годината трябва да имаме 18 милиона дози от 7 производители. А днес страната ни получи още 3600 дози от ваксината на Модерна. Утре в България трябва да пристигнат и още 17550 дози от ваксината на Pfizer и BioNTech. И към картината на разпространението на коронавируса у нас, за последното денонощи от направени над 4500 теста, 349 са дали положителен резултат. Излекувани са 1354 пациенти, а 20 са починали. Благодаря ти, Даяна Георгиева, за разпространението на коронавируса у нас. Васил Божков ще се кандидатира за депутат. Бизнесменът с 19 обвинения и създател на партия Българско лято обяви, че ще участва в парламентарните избори на 4 април. В интервю за Българското национално радио хазартния бос посочи още, че ако проектът му не успее, ще намери партия мандатоносител. Точно година след като прокуратурата започна разследване срещу Васил Божков, а в негови офиси и имоти влезе полиция, хазартния бос даде 30-минутно интервю за Българското национално радио. Бизнесменът е в Дубай, а разговорът беше по телефона и се излъчваше на живо във Фейсбук. Божков призна, че е давал пари на държавата, за да не се променя закона за хазарта. Така по думите му помагал на своя бизнес. Не съм си осигурявал. Спокойствие не съм си осигурявал съществуване. Да не променят закона. Те казаха, ето, правим ти така закона, може да плащаш така. Ако спреш да плащаш, отменяме тази точка. След което се оплашиха,
и закриха всичко с антиконституционен закон и с измислени обвинения, че дължа пари. Окей, виновен съм, давал подкупи. Какво значение има това? В разговора Божков отрече да е обвиняем и обяви, че е заминал за Дубай по работа, а не за да се укрива. Що казва, че съм обвиняем? Никой не ми казва, че съм обвиняем. Някой ме е търсил, нито е претенна призовка. Имах си бизнес полет до Дубай, след което самолет се връща да вземе съпругата ми и приятели и заминавахме за Тайланд. Бизнесменът отрече да е давал пари за антиправителствените протести в България. Протестите не дават властта. Протестите може да свалят някой от вас, но после пак следват избор. Иначе, че съм подкрепил протестите морално, да, но че съм финансирал протестите, не. На брега на морето, откъдето се включи бизнесменът с 19 обвинения, дойде и новината, че ще се кандидатира за депутат. Регистрацията на неговата гражданска платформа Българско лято обаче беше отложена от прокуратурата. В общи линии те се опитват да ни пречат всячески, което показва, че ги е страх. Но даже и да не успеем да регистрираме Българско лято в срок, може би ще намерим партия мандат носител, но на изборите ще се явим при всички положения. Божков обяви, че е готов да бъде и водач на листата на партия Българско лято. Масови протести и арести в Русия. Полицията блокира демонстрациите в защита на опозиционера Алексей Навални. По официални данни, само в центъра на Москва е имало около 2000 протестиращи. Протести имаше в цялата страна и зад граница. Според опозицията, задържаните са над 4000 в различни градове на страната. За втора поредна седмица поддръжниците на арестувания опозиционен лидер Алексей Навални организират протести в негова защита. Тази неделя те се провеждат в над 140 града. Най-масови според организаторите са протестите в Новосибирск и Екатеринбург. Затворени метростанции, ресторанти, магазини. Така изглеждаше в последния ден на януари руската столица. Движението на пешеходци в центъра на Москва беше ограничено. Стотици преминаха на шествие по улиците на Москва, скандирайки Путин оставка. Властите определиха протестите като незаконни и отговориха с масови арести. Нас заблокирали, задържават вот здесь бойцы ОМОН. Задържаха ни. Блокирани сме от полицията и специалните части. Целая спецоперация, чтобы нас задержать. Въпреки забраната на полицията за масови събирания и въпреки минусовите температури, протести имаше и в далечния изток. Във Владивосток демонстрантите играха хоро върху лед и скандираха «Свобода за Навални» и «Моята Русия е в затвора». В Новосибирск протестиращите скандираха «Путин е крадец» и «Свобода за политическите затворници». А в Иркутск протестът стигна до сградата на областната администрация. Демонстрациите бяха следени от специализираните полицейски части. В подкрепа на Навални са организирани и протести в чужбина. Недоволството на поддръжниците му ескалира, след като той беше арестуван при пристигането си в Москва от Берлин. Той е в затвора по обвинение за неспазване на условна присъда. Навални определи задържането си като незаконно и заяви, че властите са знаели, че той е бил лекуван в Берлин заради отравянето с новичок през август. Инцидент на столичния булевард Черни връх. Сигнал за катастрофата е получен малко след 15 часа днес. На мястото са изпратени полиция и линейка, които са установили, че джип е самокатастрофирал и се е озовал зад тротуара. 67-годишният шофьор е откаран в болница. Не е изключено да му е прилошало и така да се е стигнало до катастрофата. Пожари спепели къщата на многодетно семейство в село Карабонар, община Септември. 70-годишният собственик на къщата е неподвижен и налегло. Оцелял е благодарение на бързата намеса на съседите. Изгорялата къща е давала подслон на майка и шесте и деца. Вече стартира дарителска кампания, която да помогне на семейството да изгради дома си отново. Ще пада, пада, пада! Пада! Огънят пламва малко преди 20 часа с нощи. В къщата е само 70-годишният дядо Иван. Сред хората, които първи се притичва на помощ, е кметът на Карабонар. Заедно с съседи успяват да спасят живота на възрастния мъж. Първото, което исках да установя, дали има живи хора, хора въобще в къщата. И затова се наложи да вляза в тази част, където е възможно. Там открих ба Иван, който спеше завит през глава, даже не знаеше, че другата част на къщата гори
И ако не бяха ми подали сигнала и към мен и да мога да вляза, със сигурност щеше да се задуши от дима. От 15 години 38-годишната Ася и 6-те й деца живеят в изгорялата къща, като се грижат за възрастния мъж. Сега те остават на улицата. Изгоря ли спални, който купих втора потреба на децата, дрехите, документи, лични карти. Почти всичко изгоря. Имах бая багаж вътре. Всичко изгоря. Дивани, спални, всичко отиде. Собственикът на изгорялата къща е в шок от случилото се, но е благодарен за това, че е жив. Има влачи вънка, там излече. Иначе щех да умър тук. Тежко е много. Това ли трябваше да ме постигне, но дойдех, какво да направя. Съседи и приятели вече стартираха кампания за събиране на средства в кметството. Освен пари, Ася и децата й се нуждаят и от дрехи, обувки и мебели. Заради интензивните валежи през седмицата и последвалото снеготопене, има опасност от възникване на наводнения тази нощ, предупреждават от Министерството на околната среда и водите. Очакват се повишения на речните нива на Марица, Арда, Доспат, Места и Струма. В Дунавския басейн водните количества на реките в по-голямата част са около и над праговете за високи води. В Черноморския басейн с количество около праговете за високи води са река Луда Камчия при село Бероново и южночерноморските реки. Оранжев предупредителен код за силен вятър, придружен с валежи, е обявен за нощта срещу 1 февруари за областите Кърджали, Хасково, Ямбол и Бургас. За областите Габрово, Велико Търново, Сливен, Търговище, Шумен, Варна, Добрич и Смолян е в сила жълт код. Огромни опашки за лифта за скипистите в Банско. Скиорите се пропускаха над групи при спазване на противоепидемичните мерки и необходимата дистанция. На какво се дължи напливът, провери Светлин Карпачев. Любителите на зимните спортове напълниха и днес пистите в Банско. Въпреки притесненията на хотелиерите за отменени резервации, потокът от туристи беше огромен. Технически да се помисли дали може повече кабинки да се сложат. Изграждането на друг лифт, аз не съм компетентен да кажа дали е възможно да се случи, дали трябва да стане. Но по-скоро някакво техническо решение за две нива, за повече кабинки. Втора кабина. 100%. Задължително. Стотици бяха желаещите скиори да се качат и днес на пистите в Банско. За лифта обаче се чакаше около 2 часа. Според фирмата концесионер на курорта, опашките се образуват, защото кабинковата линия е само една и капацитетът ти не може да поеме наплива на туристи. Вече 12-13 години чакаме втора кабина да ни разрешат да направиме. Затова се образуват опашки. Предприели сме всички мерки да имат дистанция. В кабината вътре, в закритата част, всеки трябва да бъде с маска и се пропускат на групи хората, за да няма струпване горе на кабините. Повечето от туристите в Банско бяха румънци. Видимо по-изнервени от чакането обаче се оказаха българите. И ако трябва да спазим мерките, опашката може да отиде до село Баня. Спазват се до някъде. Да, не бих дошла повече. А за всички, които ще штурмуват пистите, остава в сила предупреждението да се съобразяват с препоръките за каране само в определените за целта зони, защото опасността от лавини в планините остава висока. На финала ще ви отведем при един природен феномен. Ледена пещера край шуменското село Мадара е едно от най-предпочитаните места за посещение през зимата. Огромни ледени висулки украсяват входовете на така наречената голяма пещера. С нея са свързани и много митове и легенди. Ледени сталактити, сталагмити и сталактони украсяват голямата пещера в Мадара през зимата. Заради ниските температури, пещерните образования тук от стичащата се считана за лековита вода са от лед и привличат много посетители. Спортистът Анелия Стаменова дори провежда тренировка тук, защото мястото е и силен енергиен център.
В момента правя обход на България и искам да снимам на едни от най-красивите места. И сметнах, че това е едно такова място, преди всичко енергийно. Според мен тук е изключително подходящ момент в момента. Виждате колко е красиво, просто е уникално. Легенди и мистика са част от древната история на голямата пещера, за която има данни за човешко присъствие още преди 150 000 години. През неолита и халколита има селища, а през средновековието самото място е използвано като зърнохранилище и снабдителна база, така да се изразим, за крепостта на платото. По-късно вече от изворите, където започва голямата пещера, е малка рекичка, тя се увеличава постепенно надолу и в района е имало воденица за хранване от тая рекичка. И така до ден днешен си има човешко присъствие. С затоплянето на времето, ледените скулптури започват да се разтопяват, но макар и за кратко, явлението е много красиво и заслужава да бъде видяно. Сега следва спорт с Александър Рангелов. Следващите новини на България ОНЕР са в 21.30. Приятна вечер!